Ало? Да? Не мога да повярвам, Катринчето си отрязала косата. Шегувате ли се? А за новите блузи? Новите блузи в Газела са вълнени с кашмир и еластан. След мъничко ще ви звънна. Момичета, чухте ли? В Газела сме заредили нови блузи, които са с дължина от 80 см. Супер еластични са до 150 см. Има кашмир, което всъщност ги прави толкова меки и толкова топли. Нещо, което е подходящо за преходния сезон. Нещо, което желаем през зимата и за което всички ние мечтаем. Да ни е комфортно. Особено при мен тук при ръчичките, знаете всички, виждали сте ме колко съм едри, трябва да ми е еластично. Освен тук и дължината е много важно да ми скрива коремчето, както и дупето. За разкош съм ви подготвила тези блузи в цели 10 цвята, така че може още сега да ми оставите по един коментар да ми кажете с коя блузка се представяте вие. Препоръчвам ви също така, освен с топла блузка, да облечете вашето разкошно тяло и с един топъл клин, който отново ние изработваме в големи размери до 5 пъти XL. Имаме дълбока талия, в която има ластик и вярвам, че ще ви бъде една чудесна бюджетна комбинация, която освен в нашия уебсайт Gazela.bg, може да откриете и на нашите локации в град Варна на 2 места и в град София в квартал Люлин. Изпращам ви много целувки!